Захари Руженов е част от младите експерти на партия Българска социал-демокрация Евролевица. Завършил е професионалната гимназия по икономика в Смолян. Има магистърска степен от Икономическия университет във Варна. Партията ни е съставена най-вече от експерти. Добри професори, доктори, доценти, юристи. Ние сме екип преди всичко като специалисти, а след той сме политици. Политиката в България казва, че е мръсна работа. Но ние имаме желанието, амбицията и моралния дълг да променим това. Като водач на листата за 22-и Смолянски избирателен район, Захари Руженов смята, че добре познава проблемите на региона и е сигурен, че може да работи за развитието му, като поставя акцент върху 3 икономически приоритета. Туризмът в цялата област и всички 10 общини може да се възроди с всички дадености, които притежават всички общини, като се превърне в целогодишен туризъм. Ние имаме точните решения за това. Според Захари Руженов, в сферата на селското стопанство трябва да се изградят пунктове за изкупуване на различна продукция. Промяна е необходима и в сферата на дърводобива. Основният проблем на отрасъла е, че се изнася суровина, а не продукция. Суровината се изнася или в чужбина, близките Гърция, или в вътрешността на страната. Ако тази суровина остане за преработка тук, ще се получават продукти с висока добавена стойност, които ще бъдат облагодетелствани местните хора и местните работници. Големите предприятия в региона създават заетост, но заплатите са обидно ниски, категоричен е Захари Руженов. Затова според него държавата трябва незабавно да вземе мерки за по-добри възнаграждения. Купуването и продаването на гласове е престъпление.